Мадлена Алгафари накара Даниела широко да се усмихне. Това й се случва рядко, защото тя обикновено е твърде заета да прикрива лошото състояние на своите зъби. Върху тях ще работи доктор Гасан Мохамед. Добър ден, доктор Мохамед са. Приятно ми е, Даниела. Доктор Мохамед е участник в десетки международни научни форуми и публикации. Даниела, значи ние за да компенсираме загубата на тези зъби, има няколко метода. Да се махне тази частична протеза, която я имате, и да се остави титанов щифт вътре в коста, както на снимката, се вида, който замества корена на зъба. Корена. Така. Това го искам. А за предните зъби, ето тук горните и долните, ние ще оставим един мост от металокерамик. А мост тук горе означава ли, че ще ни се извадят тия зъби? Няма да се вади нито един зъб. На нас ни трябва малко време, за да анализираме тези данни. И след това ще се започне вече и поставянето, нали? Да. Етап по етап. Етап по етап. Заповядай. Айде, чао. Чао. Съюз. Нали няма да боли? Няма какво да боли. Днес просто ще ги поставим. В този ден Даниела ще види съвсем новите си зъби. Вече сме готови. Искаш ли да ти дам едно огледалце да се видиш? Не мога да свикна, че имам зъби, свикнах без зъби. Никога не съм имала такива зъби. Мога да се усмихвам. Вече да. Съвсем спокойно. Мисля, че ти харесват. Много ми харесва. Все пак има повод за радост. Мерси.